Аз се казвам Леля Ганка и съм баба наркоманка. Абе, нищо не разбирам от тая домашна. Знаете ли какво? Ще попитаме Гранушка. Къде си се завряла, ма бабо? Я чакай малко. Ти от кога имаш сестри? Ох, мале! Гранушки, май пак сме се напили с нощи. Мисля, че Гранушка я няма и най-накрая мога да направя нещо. A few moments later. Ох, Боже! Ма, Гранушка, какво се правило зад мен, ма? Мали сега какво ще те правя? Дишай, издишай, дишай, издишай! Не работи, Гранушки! Не! Ти беше твърде млада, за да се отидеш от този свят. Само на 3000 години.